отбелязва Деня на свободата на словото. И затова смятам, че докладите на нашите студенти в специална смели журналистика много добре кореспондират с този ден, тъй като тема всичките са си избрали интернет медиите. Днес мой помощник е Ирина Миндова, трети курс журналистика. Също така тук присъства ръководителя на нашата катедра, доцент доктор Петко Тодоров. И да представя останалите колеги, доцент доктор Светла Цанков, главен асистент доктор Катя Михайлова и асистент доктор Мартин Осиковски. Давам думата на Ирина, да обяви първи за докладчици. На въпроса медии ли са блоговете, ще получим отговор от Елеонора Миткова Георгиева втори курс, Михайла Каменова Попова също втори курс и Ясна Момирова Рахева от втори курс. Тези млади дами днес ще ни пленят не само с чара си, но и с изключително интересната тема, как се поправи. На въпроса медии ли са блоговете ще получим отговор и все пак къде сме ние в цялата тази ситуация и като потребители и като блогъри. Здравейте! Пространството на блоговете, или както може да ги наречем тези интернет дневници, е преди всичко трибуна за разглеждане на обществено значими проблеми. Там хора с еднакви мнения или на напълно различни позиции изказват своето мнение по различни граждански проблеми, свързани с вътрешната или външната политика. Наблюдава се тенденцията, че блоговете все повече влияят на новините. Във връзка с това искам да ви прочета следния цитат. Ако направим търсене в Google с ключови думи от 5 най-четени статии през 2007 година, в получените резултати блоговете ще са по-напред от сайта на New York Times. Този цитат ви го чета. Това е облог между Дейв Вайнер, той е един от създателите на първите блогове, и Мартин Низелхолц, ръководител на онлайн модела на New York Times. Те двамата сключват този облог, като Дейв Вайнер твърди, че развиването на технологиите в крайна сметка ще доведе до развитието на така наречената аматьорска журналистика, т.е. повече хора, които искат да изкажат своето мнение, ще го правят в блогосферата. Облогът бива спечелен от Дейв Вайнер, тъй като 4 блог постинга излизат по-напред в търсачката от онлайн изданието на New York Times. Тази дискусия в България започва едва през 2010 година, 3 години по-късно, в онлайн изданието на Вестник Капитал. Основните опоненти там са Иво Инджев, журналист и блогър, и Боян Юруков, информатик и блогър. Иво Инджев твърди следното: дали един блог е медия или не зависи от неговото качество. Критериите за качество са на първо място блогът да е цитиран от други медии. Към тях спадат и журналистическите стандарти. В противен случай те не биха били четени. Това твърди той, т.е. един блог е медия, ако е качествен. Неговият опонент Боян Юруков засяга темата за медиите като организации, т.е. организации, които събират, филтрират информация и я представят пред обществеността. Според него, блоговете са по-скоро място за отворени дискусии, където има бърза обратна връзка, споделяне на различни снимки, цитати и други ресурси. Тоест твърди, че бързата обратна връзка в блоговете ги прави по-некачествени като медии. Обаче какво всъщност е обратната връзка? Тя се явява един вид допълнителен информационен канал. Чрез нея адресатът може да разбере как получателят реагира на представената информация и дали е разбрал добре. Тоест, бързата обратна връзка в блоговете е по-скоро тяхното предимство пред традиционните медии. Иво Инчев пък засяга и темата за регулацията на блоговете. Той твърди, че регулирането на интернет пространството е трудно, което е факт. Но ако се върнем назад в историята, ще разберем, че регулацията на медиите като цяло е трудна задача. Първото българско списание излиза през 1844 година, нарича се Любословие, и е издавано и редактирано в продължение на 2 години от Константин Фотинов. Но едва през 1883 година в България се появява първия закон за печата. Това не навежда мисълта, че регулацията на медиите е трудна, изисква време, иска добра и регламентирана регулационна политика, която да защитава свободата на словото от излишна цензура. По-нататък в дискусията се включва още един блогър, Александър Кръстев. Той твърди следното: блоговете са медии, защото са платформа за разпространение на информация
имат своя аудитория, автори и редакционна политика. Тъй като в интернет няма нужда от периодичност, можем спокойно да достигнем до извода, че един блог с няколко автори може да не се различава по нищо от сайт с информационна или аналитична насоченост. Той отбелязва и друг интересен факт, че по време на парламентарните избори Външно министерство дава акредитации на блогъри, като с това де-факто потвърждава техния журналистически статут. Дискусията в Капитал продължава около 20 дни, като мненията продължават да се оповават на твърденията за качество на медиите, за регулацията им и така нататък. Интересното според мен е, че независимо дали участниците са за или против тезата, че медиите са блогове, те не намират за нужна тяхната регулация. Към тогавашна дата българското общество е разделено 50 на 50 в мнението си. Сега моята колежка Михайла Попова ще представи нашата позиция по темата. Здравейте! Нашата позиция по темата. На първо място, тя е свързана с функциите на мас-медиите като цяло, а те са следните. Да разпространяват информация, да образоват аудиторията, коментирайки тази информация, да създават и внушават убеждения, както и да представят културни продукти и развлечения. Блоговете напълно изпълняват тези функции. Често срещан контраргумент на тезата, че блоговете са медии, е свързан с липсата на безпристрастност в самите блогове. Но тази въпросна липса може да се обясни много простичко с един определен тип професионална роля на журналиста, именно тип адвокат. При тази роля самият журналист не се чувства длъжен да спазва принципа на крайна безпристрастност, напротив, събира факти, така че да може да представи и защити своята теза. Също така, ако погледнем, например, печатните медии, при които сами журналист написа своя материал, след това той бива предаван на редактора, пречупва се през неговата призма и накрая се съобразява с медийната политика на самото издание, всъщност виждаме, че и там няма крайна обективност. При блога това се случва точно с самото списане на блога отведнъж. По-интересен е въпросът защо се появяват самите блогове. И тук отново отговор е простичък, защото са нужни. Една от възможните посоки на обяснение на тази нужда е свързано с понятието медиаморфоза, введено от Роджер Фидлър. Медиаморфозата всъщност представлява трансформация на средствата за комуникация под въздействието на сложното взаимодействие между, на първо място, съзната нужда, на второ място конкурентен и политически натиск, както и нововведение в технологията. Факт е обаче, че предимствата на новите технологии, свързани с интернет, не е достатъчно за появата на блоговете като медии. По-интересна е социално-политическата причина, свързана с това. Каква по-мотивираща причина за появата на нови медии може да има от факта, че няма независима журналистика, няма независими медии. Ето защо тук блоговете се явяват като едни достойни альтернативи в моментите, когато традиционните медии се спестяват и премълчават политически неудобни факти поради един или друг вид външен контрол. Също така, появата на блоговете е свързана и с непрестанната нужда от адаптация и еволюиране на самите медии, тъй като всички сме запознати с динамично развиващата се среда, както и конкуренцията. Блог журналистиката, заедно с онлайн изданията, реално извършва своята малка революция чрез така наречената метамодерация, на обратната връзка, за която сподели моята колега. И по този начин, чрез обратната връзка, се дава възможността аудиторията да изяви своята позиция, да изяви своето възражение, мнение и изобщо да има гласност. Тази възможност не можем да наблюдаваме при другите видове медии, освен ако самият журналист, примерно, не инициира подобна обратна връзка. Ето защо блоговете са изключително важна свръзка между, например, управляващи и управлявани. Просто потокът на информация така не се оказва еднопосочен и изключително просто да се съобщава на самата аудитория, ами напротив. И така, всъщност, промени, позиции могат да бъдат много по-ефективни, когато имаме комуникация от двете страни. А сега за кои точно блогове наричаме медии, ще сподели нашата колега Георгия. Разбира се, ние не заставаме зад мнението, че всички блогове са медии. За нас медии са качествените, високо оценените и цитираните блогове.
Присъствието на практикуващи журналисти и изключително високото внимание към техните медийни продукти свидетелстват за това. Наличието пък на агрегатор следи и има грижата за коректната селекция на блоговете медии. Сред тези обществени и политически корективи, пространството на блогосферата най-ярко се откроява присъствието на журналиста Иво Инджев. В неговият блог може да се информирате за много неща. Съжалявам. Той достига до огромен брой читатели както в страната, така и в чужбина. Статиите на господин Инджев са положителен фактор както за осъзнаването на политически апатичните граждани, така и за увеличаването мотивацията и увереността на тези, които вече имат политическа позиция. Разработеният модел на блог, който се финансира директно от читателите на доброволен принцип, е много иновативен. Възоснова той осъществява всъщност директна връзка между автора и неговите читатели, възоснова на ясен и прозрачен модел на финансиране. Много блогове на български журналисти се превръщат в място за коментарна и критична политическа журналистика, като този на журналиста Иван Петров и много други. Те се различават по оформлението и визията си, но авторите винаги застават зад тях със своето име, имейл за обратна връзка. Жизнени и предизвикателни. Младите блогъри имат естествен стремеж към истината и позицията им трябва да бъде чута. Такива са и студентите по журналистика от Университета за национално и световно стопанство. Тяхната позиция, гражданска позиция, се появява на страницата на новата журналистика всеки път, когато истината се изплъзва между редовете. Освен отделни журналисти, все по-разпространена е тенденцията медиите да създават собствени блогове, където авторите да публикуват своята по-ясна позиция, някоя тя е по-остра, или да излагат своите по-неконвенционални мнения. Факт е, че това все повече се превръща в нормална журналистическа практика и норма. Някои от най-авторитетните медии в България създадоха и блог-агрегатори. Това е вестник Дневник с своя агрегатор Блогосфера, вестник Капитал с Мегафон, други медии като вестник Пари, списание Forbes и българската редакция на Deutsche Welle редовно публикуват в сайта си подбрани материали от блогове. Самите журналисти дори понякога, даже доста често, използват блоговете като източник на информация. Според проучването, 72,5% от анкетираните журналисти списват собствен блог или този на медията, в която работят, или коментират и четат други блогове. Българското интернет пространство също може да се похвали и с множество корпоративни и икономически блогове. Тази категория се отличават блога за икономика, Нова визия и много други. Интересно е да подчертаем присъствието на Нова визия като най-популярният български блог за мениджмънт, бизнес и професионално развитие, който има за цел да предлага качествена информация, също така и материали на достъпен език по интерактивен начин, и то напълно безплатно за своите читатели. Той се списва от независими уеб издатели, зад които не стои голяма интернет група. В заключение ще кажа, че вече в все по-голяма степен блоговете всъщност представят реалният истинският дневен ред на обществото. През 2010 година 43% от населението на България, или 3,24 милиона души на възраст между 16 и 74 години, използват интернет всеки ден или почти всеки ден.
Това е доказателство, че новите медии се превръщат в все по-качествен източник на информация и засягат все повече потребители. Показателен е фактът, че още през 2008 година Европейският парламент определи статута на блоговете като вид медии, докато в България едва през 2010-2011 година започна да се дискутира и дебатира дали това е така. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на колежката Елеонора, Михаела и Ясена. Сега ще дадем думата за въпроси от аудиторията. Добре, тъй като на мен темата ми е изключително интересна. Да, слушам. Аз съм Диана Иванова от журналистика в Софийския университет. Липсата на регулация на законодателство за интернет средата не допринася ли за една нечиста среда, употреба на лош език и разпространение на невярна информация? И знаете ли кога ще има законодателство, което да обхваща интернет средата? Благодаря. Благодаря за въпроса. Честно казано, като лична позиция, мисля, че регулацията на блогосферата би довела до безсмислена на свободата на словото, която може да се осъществи там. Относно хигиенизацията и подбора на истински качествените блогове, всъщност има отделни сайтове, в които се препоръчват и са квалифицирани по-качествените. И мисля, че това е най-добрият начин, за да бъдат селектирани и да се пресеят тези, които са излишни. Не отричам факта, че има блогове, които представляват лични дневници, но ние не фиксираме тях като медии. По-скоро потърсете тези сайтове, в които са отделно квалифицирани най-качествените, най-достоверните блогове. Благодаря много. Други въпроси към нашите колежки? Да, слушам. Здравейте, Милен Иванов, икономика на туризма, 4-ти курс. Искам да попитам, нарастването на броя на качествените блогове означава ли, че наистина рейтингът на обикновените информационни сайтове ще намалее? Не мисля, че информационните сайтове трябва да се конкурират с блоговете. Блоговете, както казахме, хората, които списват блог, застават със своята позиция, виждания за нещата. Те не парадират с 100% достоверност на информацията. Така че аз мятам, че едното не се припокрива с другото и едното няма да измести другото. Дори мисля, че се допълват, защото има много случаи, в които големи събития биват първо отразявани в блоговете и съответно, както каза колегата Георгиева, различни медии се обръщат към тях, за да могат да получат повече информация. Любомира Петрова, първи курс обществени комуникации и информационни Може науки. ли на микрофона, защото се води запис? Разбира се, да. Въпросът ми е кратък, но... Въпросът ми е, тъй като от презентацията ви вие представихте блоговете на медии, на журналисти, медии ли са блоговете на политиците, ми е въпросът. Благодаря. Аз лично наблюдавах няколко блога на политици. Един от тях беше Мартин Петров. Общо взето и много други имаха блогове. Лошото при политиците е, че общо взето те поддържат блоговете си с цел предизборна кампания. Като също така и Симеон Дянков има блог, но той е доста формален. Не бих казала, че той лично се занимава с него. Там не можете да откриете това, което може да откриете при един блог, списван от журналист. Общо взето нещата, около които се върти, което е съдържанието, е доста по-различно. И сега, за да допълним визията на интернет пространството, ще разгледаме доклада
Марков, втори курс, специалност медия и журналистика. Доклада се казва психологически аспекти на интернет комуникацията. Здравейте, колеги! Уважаеми дами и господа преподаватели, много ми е приятно, че съм тук в момента и ще се занимавам с една доста интересна темичка, която е психологически аспекти на интернет комуникацията. Силата на интернет комуникацията в 21 век е абсолютно безспорна. Технологичен процес, прогрес на човечеството плюс фактора глобализация като цяло допринася за неограничените възможности за комуникация с всеки го и навсякъде по света, като единственото ограничение, ако може да се нарече така, е свързано изцяло с техническото обезпечаване на този тип комуникация. Всяка секунда в мрежата се обменят как да го кажа, не са милиарди, много повече, са неописуемо число терабайт информация, което е свързано с всеки един аспект от нашето ежедневие. Банки, просто абсолютно за каквото се сетите, такава информация всяка секунда протича в интернет пространството. Интересен е факта, че съвременният човешки живот до такава степен е обвързан с мрежата, че ако само за една секунда в този въпросен обмен на данни престане, ще се наблюдават драматични последствия върху нашия живот. Вследствие на това логично възниква въпроса как нещо виртуално рефлектира върху реалния живот. И в този смисъл сегашното разбиране на съвременните общества за този обмен на информация е, че има релация върху виртуалното и реалното. И тя е на пръв поглед абсолютно нормална от чисто практическа гледна точка, улеснявайки всяка една ежедневна, злободневна, бих казал, задача в нашия живот. Глеждайки се по-задълбочено в темата, можем да кажем, че връзката между виртуално и реално е симбиотична, т.е. наблюдава се при покриване на нещата от офлайн общуването в онлайн комуникацията и обратното в абсолютно същата сила. Така, да преминем към тъмната страна на мрежата. Възможността сами да изграждаме собствения си образ в мрежата често пъти води до абсолютно съзнателно отстраняване на специфични черти за индивида. Това от своя страна позволява изкривяването на виртуалния образ в един или друг аспект, с единствената цел той да олицетворява не това какъв е той, а какъв иска да бъде. Този съзнателен избор рефлектира върху самочувствието в реалния живот и често пъти води до задоволяване на усещането за пълноценност. В този смисъл това от своя страна може да доведе до асоциализиране в реалния живот, в който такива индивиди не успяват да се адаптират пълноценно. Възможностите за комуникация, които предлага мрежата, практически са неограничени, подобно на офлайн комуникацията. Това, което не може да предостави онлайн комуникацията, обаче е усещането за допир, говора лице в лице, едни такива неща, които поетите обръщат внимание на тях и карат човека да се чувства повече човек. При тези, които са прекомерно свързани с онлайн комуникацията, често се наблюдава синдрома, ще го кажа на английски, there is no real world, there is just a waveform keyboard. Предполагам всички разбрахте за какво става въпрос. За тези, които не са, превеждам, няма жив живот, има само далеч от клавиатурата или АФК, както повечето скайпери и млади хора знаят. Така, за съжаление, мрежата е автономно пространство и в този смисъл нейните регулатори са самите потребители. Затова ми звучи малко абсурдно, ако мога да кажа така, да се регулира, да има държавна намеса в това пространство. Принципите на отделния потребител са строго индивидуални и в този смисъл има реална опасност за изкривяване на общочовешките порядки, достигайки до най-големи крайности от чисто морална гледна точка. Случаите на педофилия, блудство, порнография и така нататък са ежедневни. Тези тенденции градират, като през последните 10 години се наблюдава отвратителна тенденция в това мрежата да се превръща в трибуна за
терористични организации, секти, организации с радикални виждания относно антисемитизъм, религиозни крайни фундаментални такива, което е страшно. Страшно, наистина е страшно. Жаждата си да разчупи ежедневието си на средностатистическия потребител мрежата дава възможност за достъп до всякаква информация. И в този смисъл може да се твърди, че идеята за неограничен достъп до информация, заложена със създаването на самото интернет пространство, се е трансформирала в потенциално опасна среда и норма за подрастващото поколение, което все още е в етап на изграждане на своите морални и етични принципи и на своя характер. Всъщност фактите сами говорят за себе си. През 2005 година Световната здравна организация включва интернет адикшън като диагноза. Психолозите причисляват пристрастяването към интернет като разстройство, като двете най-застрашени групи от това нещо са децата и хората на средна възраст над 50 години, които страдат от синдром наречен празното гнездо. Ако се замислите, празното гнездо би означава, когато децата са отлетели вече и те си търсят разнообразие в ежедневието. Стресиращи са и някои други примери от света. Ще си позволя да цитирам дословно. В Австралия мъж изоставя реалното си семейство заради онлайн проекция на такова. В Китай 14 годишно момче убива негов приятел след кратка спада по време на игра на World of Warcraft, което е потресаващо. В САЩ 17 годишен младеж едва не губи живота си, след като сърфира в интернет пространството в продължение на 60 часа нон-стоп. Любопитни са и следните данни, засягащи групата на децата, според едно скорошно изследване на Лондонското училище за икономика, които са наш еквивалент, с които колегата Марко ще ви запознае. Благодаря от мен за това. Добър ден, колеги. Аз съм Александър Марков, втори курс журналистика. Чухме отрицателните доводи на колегата, който ни запозна с това колко зъл е светът на мрежата. В интерес на истината, аз споделям неговото мнение, но за каузата, която защитаваме, т.е. журналистите ни трябва да гледаме две страни на монетата, ако мога така се израза, т.е. да видим дали има и положителни черти на нашето сърфиране с интернет. Ето ги и данните, които са проведени от това Московско училище по икономика. Тези данни засягат децата в целия Европейски съюз на възраст от 9 до 16 години. Всъщност тези данни са, че както е статистиката, 84% от децата ползват интернет само за да си пишат своите домашни. 50% от тях смятат, че в интернет показват повече истинското си аз, отколкото в общуването лице в лице. 32% споделят лични неща по-лесно в мрежата. 25% признават, че комуникират с хора, които не познават реално. И 86% пък комуникират само с хора, които познават лично. 40% от тях търсят в интернет нови приятели веднъж месечно. 15% не споделят нищо информация на хора, с които не са срещали лично. И 55% признават, че са потенциални жертви на киберпрестъпления. Така има и мрежата добра страна. Всъщност, изхождайки от факта, че още от самото си начало хората са егоистични същества, тоест така, само така може да се оцелее в враждебния ни заобикалящ свят, но освен егоизъм изпитваме някак странно чувство за комуникация, т.е. това е основната ни задача, според мен, да комуникираме постоянно, да сме център на вниманието. От друга страна има и другия факт, че малко са способни да бъдат наистина център на вниманието, по-скоро всички сме някаква част от обществена група, т.е. започвайки още от начина ни на обличане през хората, които общуваме, дори достигайки до това, например, с кой спием коктейлите вечер.
Винаги се стремим да се харесваме на всички. Тези неща ни натоварват както психически, така може би емоционално. И именно тук виждам аз ролята на интернет. Тоест всеки от нас използва това пространство за отдушното на своите чувства. Дава ни една, на пръв поглед, лъжовна свобода, но най-вече едно душевно отпускане. Тук можем да намерим всичко. Можем да бъдем всеки един различен ден от седмицата, например. Потропвайки по клавишите, общуваме с всеки без визуалните предразсъдъци, които ни съпъсват в реалното общуване. Искам да кажа, че тук не е важно дали си бял, черен, красив, грозен, дори образован или пък не. Това е абсолютно без значение, защото може да комуникираш с всеки го. Благодаря ви, колеги. Тъй като времето ни притиска, ще трябва да ви прекъснем. Просто останалите докладчици все пак изнасят доклади за по-кратък период от време и те са тренирали да се справят с този диапазон. Ние имахме малко време за тренировка. В заключение разбрахме, цялата аудитория разбра, че всъщност ние защитаваме някакво пространство, в което ние се чувстваме едновременно и нападат и защитени. Благодаря ви. Сега време малко за въпроси от аудиторията. Предполагам, че темата е достатъчно интересна за всички потребители. Давам думата. Някой желаете да кажа Михайло? Благодаря ви. Много интересен подход. Чудесни теми слушахме до момента. И първата по медии, и втората, както и предишните представения на колеги от другите катедри. Обаче, да бъдем методологически точни. Първата графика, която представихте, откъде бяхте взели данните, полезен ли интернет или вреден. Вторите данни, които представихте, разбрахме в Лондонското училище по икономика. Проекта, кажете как се казва. Благодаря. Организацията е трудна, но... Сейнт Ливингстън е училището Risk and Safety on Internet, the Perspective of European Children, International Findings, ELS, London, UK Kids Online 2010, 38-44 страница.